Добре дошъл в канала ми, сега ще ти споделя как се прекарах това лято. Бях привилегирован да прекарам 45 дни на нашето красиво Черноморие в село Лозенец. Пътувахме до там с влак, носейки 100 кг багаж на ръце, в буквалния смисъл. Някой ми беше споделил, че Лозенец е също така известен като луксозенец. Явно е заради цените по заведенията, а не защото е луксозно. Борих тренировки с различни тематики почти всеки ден в най-годината база на Южното Черноморие, а точно Sport Generation Camp, където правих лични и групови занимания. Между най-редовните ми атлети имах честа да поддържам тази 74-годишна колякиня във форма, която се е преборила с рак и е разбрала на време, че за да се чувства добре на тези години, не трябва никога да спира да се движи. Истински пример и мотивация за всички ни. Правихме дихателни техники, разтягане и мобилност, ластици и леки упражнения със собствено тегло. Който ти каже, че не може да тренира калистеника, защото е много стар, покажи му това видео. Тренирах също така цяло семейство, което е много ударено във всички аспекти в живота. Родителите взимаха за себе си и децата, за да може от малки да взимат пример и да се адаптират в тренировъчна среда. По този начин на подсъзнателно ниво им залагат информация, че от малки трябва да се грижат за себе си и да спортуват и да се движат, за да може за по-напред в времето да го заложат като нещо, което е част от тяхното ежедневие. Имах и още някои други лични тренировки, където обръщах повече внимание на индивидуалните цели на дадения участник. А груповите занимания бяха наистина мега готини, особено когато имаше повече хора. Всяка тренировка беше с различна тематика. Серии с повторения, кръгови тренировки, направим зима в въздуха, спирашен тока. Даже стигнах и да правя трасета и някои дни някоя друга специфична тренировка за малки мускули, като за да не се пренатоварват прекалено много. Едно от нещата, което направи престоен много по-приятен в селото, беше когато се здобих с ново водено колело от фирмата на Leaders Bikes, което аз лично се избрах, за да мога да се движа много по-бързо и ефикасно из селото. Все пак не е чак толкова голям, а цвета е много готин. Знам, аз лично се го избрах. Много е практично, има електрическо подпомагане, което означава, че не мога да му дам газ, когато си поискам все едно като мотор, а всъщност ми помага точно в тези моменти, когато ми е най-трудно, примерно на горнища или на права линия. Горе-долу движеше се с около 20 км в час и има 5 различни степени. И ако исках да се натваря малко повече, просто спирах тока и това беше. Ползваш си го като нормално колело. От момента, в който се здобих с него, буквално стигах за отрицателно време от точка А до точка Б. Сигурно за по-малко от 10 минути стигах навсякъде, където исках. И какво ти кажа, истинско Ферари. Препоръчвам ви да разгледате сайта им и да се изберете някой модел, който ви харесва, ако имате желание да карате качествено колело. Оставям линк към страницата им тук долу, така че посетете я и вижте какви готини модели имат. Ах, морето, колко ми харесва да гледам изгревите и залезите там, да се храня с супер вкусна и качествена храна, да плувам в спокойните вълни и да се блъскам във вълните, когато морето е бурно. Да се движа, да се чувствам добре, да се комуникирам с готини хора, да правим различни неща. Направо като в приказка, но в реалния живот. Както мама ми казваше, когато бях малък, всеки който както си го направи. И ето ще дойде момента да се тръгна от там и да се запътя към следващото ми приключение. Ставрополь, Русия. Затова ще направя друг влог, където ще споделя видеа и обяснение как се прекарах там. Благодаря ти, че остана до края на видеото. Дано ти е харесало. Поздрави от мен и до нови срещи. И да добавя нещо. Много хора ме спираха да се правим снимки и сигурно съм накарал поне над 100 човека да правят лицеговори това лято. Така че продължаваме да поддържаме България в свежо състояние и да изграждаме силни навици. Айде!